Аз бях така, а сега съм така. Как от 99 кг станах 79 за по-малко от 5 месеца? Ами първото нещо, което направих е да започна да бягам. Обаче това, което разбрах е, че само с бягане няма да станат нещата. Затова взех да се интересувам как мога да следя приема си на калории. И така започнах да бягам. Започнах да следя калориите си и това, с което се храня, и нещата се получиха. Не е лесно, приятели, няма да ви лъжа. Да започнеш да бягаш не е просто така. Сега, в момента, правя по 6-7 км. То не с кой знае какво усилие. Това ми е нещо като ежедневие, като рутина. По отношение на храненето също не е никак лесно, защото когато си свикнал да ядеш много